прекалено много, но знаете ли колко сфери има то? IT сферата е една частица от всичко и само 19 000 души. От всичките 6 милиона, които живеят, те заработват 2%. Аз съм сигурен, че ако умножите тия 2%, то ще се получи, че ако всички бяха програмисти, ние ще си направим 500 пъти брутния вътрешен продукт. Следващия мит е, че всяко чудо е за 3 дни. Мене интернет на нещата ме карат да си мисля, че това няма да е валидно за IT сферата. Тоест, не може да кажем, че всяко чудо ще е валидно за 3 дни, както е поговорката, в случай, че 70% от IT фирмите само в България казват, че те имат план как да се разрастват. Те имат виждания как да наемат все повече и повече програмисти, все повече и повече IT специалисти и да се развиват, като има място за всички. Пак казвам, няма пол, няма възраст, има място за всеки, който е решил, че там му е място. Това е вашето решение, не на IT фирмите. Има все повече и повече фирми, които предлагат стаж и обучение. Аз съм примера, как без да дам нито един лев от себе си, съм бил в 5 софтуерни фирми на обучение и в 3 на стаж, включително и тази. Така че това за мен е достатъчен стимул. Да, обучението, някой го казва, губиш си времето, защото отиваш, обучавате, не ти плащат. Пак казвам, има време и за заплати, има време и за всичко. Важно е да изчакате, идва момента. Особено в IT сфера. И интернет на нещата, вече казах прекалено много, няма как след всичкия този бум, вие вече виждате, аз мисля, че няма човек тук, който няма едно смарт устройство, било то в него или в къщи. Така че това ще се развива и все повече и повече напредък ще имаме. В момента това, за което ви говорим, може да се обобщи чрез следната схема. В момента ние може да кажем, че се намираме ето тук. Знам ли нещо за IT сфера? Ако има човек, който нещо не знае и се е намирал тук, надявам се след днешната презентация той да е придобил някакви знания и вече да се е преместил тук. Да, знам, имам някаква представа какво работят там хората, как им плащат, как се забавляват. Ние мисля, че само хубави неща казваме, но харесва ли ми това нещо? Договорете се на въпроса. Това, което ние ви представихме, харесва ли? Ако не ви харесва, то намерете си някаква друга работа. Няма смисъл, щом не ви се става програмисти, щом това не ви харесва, не си губете времето. Явно нещо друго е за вас. Но ако ви харесва, отново продължаваме надолу. Имам ли нужния опит? Имам ли нужните познания? Ако не, почваме да се обучаваме. Казах ви, ще ви дам примери след малко. Има прекалено много места, от които можем да се обучаваме. И ако вече се обучим, ето ни нас, където сме тук накрая. Microfocus, Enjoy and Learn. Ние се забавляваме, работейки. Всеки ден научаваме нещо ново, но го правим приятно за нас и се забавляваме. Ето и картинката, която ни показва, че така сме озаглавили, нашите жокери са повече от 3. Никой не е казал, че в IT сферата ти си сам, че трябва сам да се научиш. Напротив, на долния ред е основата. Ние имаме Софийски университет, Нов български, софтуерен университет. В България вече имаме софтуерен университет. В София, да, това е факт, се казва софтуерен университет. Там отиват хора и учат за софтуерни инженери, за програмисти. Искам само да направя едно допълнение и тук в момента се водят и тия курсове. Да, знам, разбрах. Долу в фитнес, доколкото знам. Да, това е много хубаво. Софтуерни университет и Телерик, те за мен имат доста общо, тъй като софтуерния университет произлиза от човек, който е създал до някъде Телерик академията. Така че те са много добри. Аз не казвам, ето аз самия съм учил в университет, не съм разчитал само на Телерик курсовете, да, аз съм присъствал на доста от тях, но университета ни дава много повече. Бих казал от към математика, от към развиване на проекти и други неща. Докато тук за година и половина излизат програмисти, те се учат, пишат код, както и Стефан. Той е минал през прагматик, в момента дори преподава в софтуерния университет и все още се учи сам и работи през всичко това време. Американски университет също не е лош за изучаване на софтуер. Имаме отделно от курсовете, за които ви споменах, които и аз съм ходил на повечето. И тук на горния ред имаме YouTube, Web3 School, Google и Open Source. Тук вече идваме ние.
Да, дали са ни основата от университета, да, доста неща са ни казали и показали в курсовете, но ако ние не седнем с цялата богата гама от YouTube и Google, които ни предоставят, аз вече не знам има ли нещо, дори вчера проверих, в YouTube има клипче как да си завържете връзките. Да, има и аз го гледах, даже се научих по един много хубав начин, обаче представете си колко неща пък има за софтуер, защото връзките те са две. Има 10 начини да ги връзват, докато при софтуера имаме прекалено много на къде се разтяга. Затова аз ви препоръчвам Google, YouTube, другите са Web3 School и Open Source. Open Source, това значи, че всеки един програмист понякога може да реши това, което е направил, да го сподели напълно безплатно. Тоест, аз пиша нещо и решавам, да, написал съм го, ама няма да го продавам, то какво да си го има, ще го споделя, вие го ползвате на готово. И най-вече това сте самите вие. Сядате пред компютъра, да, с малко повече мъка, с малко повече прекарани часове, но за мен крайната цел си струва. Ако решите да учите или работите в IT сферата, вие ставате част от едно постоянно развитие. IT сферите, дори хората сами като личности се изграждат много. Аз в момента уча английски език. По време на работно време предоставям ми учител от фирмата, идва и ме обучава на английски език. Не ми е толкова нужен, обаче за тях е важно ние да се развиваме. Имаме гъвкаво работно време, работа от вкъщи. Не знам вие колко сте запознати, вие не работите, но родителите ви работят. Знаете, че понякога имат ангажименти и заради това нещо се налага да вземат цял ден отпуск. И при нас не е така. Ние говорим шефа ни, гъвкаво работно време имаме, т.е. аз не искаш и дола на работа от 12 и ще си тръгна в 8. Добре, няма проблем. Работа от вкъщи. Вземаш си един ден, си работиш във вас. Да, не може всеки ден, но това е доста удобно. И на мен ми се е случвало, аз горе-долу един път на месец ми се случва да използвам едното от двете. Или идвам прекалено късно, или прекалено рано, или си работя от вкъщи. Имаме допълнителна отпуска, чужди езици, бонуси. Това са неща, които така ни идват чисто за стимулиране, за да си чувстваш добре и да знаеш, че ти си на място. Когато един човек е доволен, удовлетворен, той знае, че си е на място. Съвсем още накрая, това може би ми е любимия слайд, особено за момчетата. Гейминг срещу програминг. Да ви кажа, аз когато учих тук, аз живея запад, много ми беше близо и от последния звънец до това да включа FIFA-та ми отнемаше около 6 минути, 5 минути до вкъщи и 1 час да зареди компютъра, защото той прегряваше вече. Беше ми много интересно, много игри играеха, но в последствие разбрах, че има нещо съвсем малко по-интересно, не малко по-трудно, но много по-интересно. Програмирането. Тия всичките игри, аз лично така се зарибих. Гледах филми, играех игри и се чуих добре. Ти игри някой ги прави, нали? То човек е, не е нещо повече от мен, защо и аз да не почна да ги правя? Да си измислиш игра, да ги реализираш, тия, които съм показал, да, те са големи. Но вие може да почнете от нещо малко, нещо, което ви харесва. И вярвайте ми, много по-голям е кефа да създадете нещо, отколкото да играете на него. А двете вече да сте го създали, да си играете на него, е супер. Точно тук искам да покажа двете картинки. Тази долу е Мелиса. Момче от София на 19 години в момента спечели 1 милион да развие идеята си за Мелиса. Той си измислил, защото един ден си е стоял и се е чул как сега дистанционното е далече, телефона му е близо, иска да спре климатика. И се е замислил, защо не си направи приложение, което да командва климатика. Аз съм сигурен, че никой не си губи от вас телефони. Аз първо проверявам телефона в мен и тогава дали съм облечен. Така че върши работа. Решил е, направил го е и ето в момента му дават 1 милион, за да си разви идеята. Не е нещо, което вие да не може да се сетите. Всеки един го е мързял да стане да вземе дистанционното. И вярвайте ми, ако се почнете малко по малко, след време ще се окаже, че е лесно да го направите. Минаваме там, тъй като няма много време. Аз вече отговорих за моя личен опит, който е като програмист и като QA. Затова именно искам да кажа, че имате времето, все още дори сте ученици, имате всичко нужно. Надявам се, както каза и Мартин, след време да станете наши колеги и днеска сме ви помогнали.
за последно, след че имате шанси за въпроси, само да кажа, че има един QR код, който може и си снимате, да сканирате или един линк да си запишете, отново да го снимате, както и визитките, които са там отпред. На QR кода и на линка те водят към едно и също място в Google Docs. Може да намерите нашите презентации, те също са правили, някои полезни връзки, нашите контакти и дори снимки и видео днес. Има и една анкета, която е важна за нас. Да знаем добре ли сме се справили, има ли смисъл да го правим пак пред вас, пред други ученици в друг град или не. Сега, докато моите колеги ви раздават по една визитка, искам, ако някой има въпроси, като пак казах, на двете момчета, които питаха нещо, има едни награди, така че за другите въпроси. Разбрах ти въпроса, значи виж му тениската на човека, той е от Софтуерния университет, аз съм от Софийския университет. Вярвай ми, в колата спора е голям. Дали Софийския университет или Софтуерния? Мисля, че на слайда сме показали кое според нас е най-добре. Кое според нас е най-добре. Ние не казваме кой е по-лош, кой е по-хубав. Ние казваме, че тая пирамида тук може да ви направи програмисти. Аз за себе си вярвам и затова съм учил 4 години. Не, дипломата не е важна. Но пак ви казвам, училището за какво е? За да се учите. Така че за мен университетите са базата, която ви е нужно. Да, сигурно и без първия ред, направо с един курс може. Но за мен е важно да завършите университет. Да? В GameLoft аз оттам, между другото, станах тестер. Това беше много готино, тъй като само да го намеря, да, знаеш как изглежда. GameLoft те правят игрички, даже сигурен съм, че доста игри, които пуснеше телефон, първо излиза логото на GameLoft. Аз оттам се зарибих да стана тестер. Знаеш как ме навих? Отидох на интервю, интервюто ми беше да игра подобна на Counter-Strike и да намеря някакъв проблем. Ми влезнах в една стая, както сме тук сега, и валеше дъжд. Ама то валеше все едно си на открито. И викнах очито и му казах, добре, ние сме на закрито, как така вали дъжд? В смисъл, това е бъг, който ти намираш. Грешка, която те трябва да го правят. Това е работата на тестера. Да, този пример е доста елементарен, но общо взето аз самия в тази фирма, това ми е опит. Като тестер имаше едно обучение. За мен GameLoft не ми даде толкова много от към стаж, от към опит, тъй като бях там само 2 месеца, но ми откри, че на мен ми харесва тестването. И сега в момента аз работя като тестер, което за мен е добре. Добре? А вашата фирма прави ли някакви обучения и стажи? Обучения не, но както казах, аз самия съм стажант в нея. Тоест, не се изисква да си завърши университет, курс, напротив. Обявява си интервю, идваш, ако имаш нужните знания, нищо не ти пречи да почнеш да работиш. Стажантската програма е много добра. Аз съм на нея, харесва ми, но има доста фирми. Пак казвам, от тия слайдове и както беше това с пирамидата, може да видите изключително много фирми. Може би има ли възможност да кажем наши ученици, които са 11 клас, лятото само да са на стаж? За тези месеци, които не, по-скоро не. Всъщност решава това, се решава на друго ниво. Да, ако някой проявява интерес, да, за момента се търсят хора, които примерно започнат работа евентуално, освен стаж. Като цяло се мисли по това, че със сигурност ще има развитие по тази тема, тъй като все пак и на нас не трябва доста хора. Естествено, бихме ценили хората, които са започнали първо при нас, да ги обучим добре, да паснат добре на нашите тя на нас и ние на тях, когато се пазят взаимно. Така че със сигурност се мисли по въпроса, просто за момента не е така. Цяло има такава тенденция. Само искам да спомена, че в момента има стотици фирми. Ако отворите Jobs.bg, ще видите, че това е едно от най-търсените места и абсолютно всеки, който има желание, може да се реализира в този сектор. Страшно много фирми, даже и да не стане в нашата, има много фирми, които предлагат различни обучения и стажове. Доста фирми предлагат обучения на хора с съвсем базови познания. Учите там от 3 до 6 месеца и след това директно започвате работа при тях. Така че със сигурност ще има къде да отидете, ако имате желание. Още, бих казал, от 18 годишни може да започнете някъде стаж и след това работа.
Или обучение и след това Мерси работа. за вниманието. Надявам се да ви е харесало, да сме ви били полезни. Да допълните и анкетата и да разгледате сайта ни. Сега учениците, които питаха въпроси, могат да заповядат при нас.